Здравейте! Темата на този филм за обучение е добавяне и редакция на тестове. Достъп до тестовете се осъществява чрез лентата за навигация или от раздела Тестове в началната страница на преподавателския профил. Бутонът Добавяне на тест служи за въвеждане на нов тест в системата. След набор на името на теста се посочват неговите тип, продължителност и брой опити. Има три типа тестове – входящ, изходящ и тест за самообучение. Продължителността на теста се въвежда в минути. Теста се обвързва с дисциплина чрез бутона Добавяне на дисциплина. Системата предлага възможности за автоматична проверка на теста, показване на верните отговори и зареждане на произволни въпроси. След описанието се посочва тип на оценяването – процент или интервал от брой точки. Теста може да генерира променливи или постоянни въпроси, като за целта трябва да посочите категория от полове с въпроси и краен брой на въпросите в теста. Ако всичката информация е въведена коректно, с натискането на бутон Запази, добавянето на тест приключва. За визуализация на всички текущи тестове служи опцията Списък с тестове. Списъкът може да бъде филтриран по статус, тип, специалност, учебен план и дисциплина, а върху избраните чрез отметки тестове могат да бъдат прилагани действията активиране, деактивиране, копиране и изтриване. Кликане върху името на тест активира неговата редакция, която е идентична с формата за добавяне на тест.